Пъсът Жилва стабила приятеля. Тогда е настала худа лакота по усе държали. Некога дне е пришел пъс к своя приятелици Жилви и ньо е нашел, кое равно едла майх не садежа. Упрашал йо е. Откуда имаш то храно, кио еш? Леопард има майхно дърво по имен Обвива и там добим усак дан садежа, му е отговорила приятелица. Драга приятелица, вземеше мене събой, кобушла тя. Да си ще аз наберам садежъл, йо е на то попросил пъс. Жилва е най-пре отклонила, на то па е рекла. Приятел, при мен е тако, че ми паде садеж на хърбът, нигдар не кричим. Пъс е заготовил. Туди аз не бом кричал. Потем ста шла конем от дървесо. Ненадома се изгорай отъргал садеж и падал Жилви на хърбът, вандър Жилва ни заупила. Теда е еден падал туди псу на хърбът, пъс па е залаял. Хоу! Кой е то слишал леопард, е притекал и все преискал. Туда Жилва се скрила на сметище. Теда е зачил искати пса, а га ни нашел. Зато е ще енкрат преискал край, кир е била Жилва и ньо е назадне нашел под сметми. Сграбил ѝ е и ни въргал ечо. Прав от истен часу са се на долученен краю сбрали живали. Ко са биле скупа и са послали едно живал и ни рекле, най-гри по вода. Теда е узел пъс две пължи хишици и ни удържал в руках. Къде рекдо пришел по вода и ударил зубима пължима хишицама скупа. Бършко е тистито слишал и е сбежал, посода за вода му е падла на тла и се разбила. Тако са поскусили ити по вода все живали, туда нити ени се ни посречило прити назай на двор с върчам за вода. Теда е Жилва рекла, доволите, да ще аз поскусим ити по вода. Туда живалите га ни се одобриле, рекле са намреч. Ме смо мучнеше от тебе, че ни смо пришле на цилме, како буш па ти? На то па са шле к води, да би там чакале на Жилва. Теда е пришла туди Жилва, наточила воде и ни отнесла на рамах. Комай па е наредила два корака и е пъс ударил скупай за онима двема пължима хишицама. Ко са то слишали други живали, са все сбежале. Само Жилва, ки ни могла хитро течи, е остала задай. На то е пришел ним приятел пъс, и е узил и ни е отпелял к ней домов. Тако е пъс решил своя приятелицу Жилва.